пълнени чушки с булгур, домати, орехи, маслини и фета на фурна. Гръцки вариант на пълнени чушки без месо. Чудесно ястие със средиземноморски вкус. Леко, сочно, ароматно. Истинско першество на вкуса. Рецепта стъпка по стъпка. Ако искате да разгледате някоя стъпка по-подробно, спрете видеото, когато в кадъра се вижда зелен флаг с номера на стъпката. Толкова е вкусно, че няма да остане за по-късно. Подробната рецепта с списъка на продуктите вижте в описанието. Абонирайте се, харесвайте и споделяйте. И като кликнете върху линковете на екрана и в описанието, ще научите как още вкусно да приготвите нашите любими чушки.